Шлюз номер 6. Номер 6. C'est le capitaine? Да. C'est la... Oui. Oui. Botsi. Le petit sailor, c'est là. Ok. Малкия моряк ли беше това определено? Oui. Oui, Et maintenant, nous arrivons. Тук има някаква странно. Стълбът е отляво. Не, и отлясно. Сигурен ли си? Oui. Е по-добре отляво, мамуца? Вече съм наредила. Не бе, няма проблем. Не. Много е близко до края на шоу. Да, то. Окей. Трябва да дръпнем така. Малко неудобно. Излез. Моля, трябва да излез. Добре. Току-що капитана дръпна ръчката. И сега, тичайки се прибира. Вратите се затварят. Бонжур! Тук има малка къщичка. Капитана идва. Ето го и боцмана. Ето го боци. Здрасти, кажи здрасти. А така сега ще покажем младия моряк. Ето е след нас. Ето го и моряка, ето там. Михаил ръси нещо с водата. Пуснаха водата в шлюза. Ще се изкачваме. Сега аз трябва да дръпна това въже, за да ни ударим мачтата отпред в стената. Михаил продължава да се шамани с водата. Мама държи въжетата. Горе-долу това е процедурата на шлюзовете. Слез качи се.
Слез, качи се. Дърпай. Тук сега виждате мачтата как се подпря леко. Леко се подпря, но я удържахме. Добре, боцмане! Тук за малко. За малко беше. Така, понякога течението е доста силно, както се вижда. Напрежението не е малко, въпреки че лодката ни е малка. И най-главното е, трябва да пазим мачтата. Мачтата, защото тя стърчи. Иначе, тук си живеят французите. Така изглежда шлюза. Тук е контролната куличка малка. Ето тук е вратата, от която влязахме. Така ще се качи. Продължава да си бълбука. Михаил вече... Ето виждате как лодката просто потегля. Потегля. Поли, не дей да натискаш. Не дей да дърпаш. Отпусни малко, аз да прибера първи. Ето така е, да. Сега ти дърпай. Натигни, да. Ето, прибрахме я. Прибрахме. Така. И такива около... Имаме още около 100 такива трябва да минем. И общо известно, чак тогава ще влезем в Рона. И сме на пътя за морето. Сега пак така леко. Така, трябва да приберам мачтата. Така, виждате, че малко изглеждаме като табора отива към морето или небето. Ама просто са прахме с нощи. И за това така изглеждаме. Ето го и младия моряк иска да излезе. Искаш да излезеш ли, тати? Да, ама остави бутилката с водата. Остави бутилката, за да мога да те вдигна. Айде. Чакай, тати, чакай. Трябва малко да се успокои водата. Ето сега. На тревата. Да ни изтървем яхтата. Ето го. Качихме се. Това е, да, цялата. И рибката, и рачо там плуват. Да, тати, там има и котенци. Да. Така, впечатлява се. Михаил. Ето, това е сигнала, че вратата, изкачването приключи и вратата скоро ще се отвори. Затова ето, боцмана идва насам. Ето, боцмане, вземи караула да отвържа въжето. Така, хоп. Да, мамо, отваря се вратата. Капитана отваря. Охот се вързва. Предава въжето на боцмана. Не, така от тази ръка. Чакай, ето. Михаил, нали чу сигнала? Време е, таци, да се прибираме. Да се прибираме на борда. Сега ще видите, ние тук си имаме една процедурка. Михаил се прибира. Михайле, скри се. Скри се, да може тати да мине. Точно така. Тати, ето, Михаил се скри, тати минава. Сега, Михайле, провери мама да скочи. Така. Палим двигателя. Палим. Тати, мама скок. Ето. Мама скок. Мама скочи. И сме готови. Даваме газ.
Ами газ и потегляне. Това е. Боцмана да си оправя тук въжетата. Михаил следи политическото положение как е. И пи вода. А капитана се опитва да кара. И това е. И сега следващия такъв шлюз. Сега ще демонстрирам къде се намира. Следващия такъв шлюз се намира. Ето. В момента отбелязваме. Преминахме шлюз. Кой номер? Францис. 36. 36. 36. Сега ще го видим. 36 шлюз. Ето този. Ето го. Боцмана по управлението. 36 го преминахме. Следващия шлюз е на 2 км и половина. Имаме време. Така, довиждане за сега. Да. Жизнь идет, як спокоен, жизнь идет, як спокоен, как всегда.